Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Здравейте, приятели на Българска християнска телевизия! Вие сте с предаването Среща. Едно предаване, което често пъти се явява кръстопът, в който някой от нас, някой от вас, които гледат нашето предаване, поемат в една правилна посока. Надявам се, че и днес ние ще ви посочим добра посока, в която може да продължите живота си, борбата си, а също така и промяна на вашата гледна точка. Нека да бъдем внимателни и да използваме времето пред телевизионните екрани, за да не загубим скъпоценни мигове с Българска християнска телевизия. Днес в нашето предаване, днес в Среща, се срещам с две фигури, ярко очертани на фона на Българска християнска телевизия, Любо и Таня Петкови, които дълго време дадаха своя дан в една поредица, която носи благословеното име Думи на живот. Надявам се, че днес, макар че това не са Думи на живот, а е Среща, ние ще имаме едно живо, трептущо и живо съзидателно предаване. Добре дошли, скъпи приятели! Благодарим! Добре дошли отново. Особено неприятно. В нашата телевизия. Ви оставихте прекрасно наследство. Ние често гледаме Българска християнска телевизия и си казваме колко неща са се споделили, колко метри лента е отишла, за да могат днес хората в България да чуят Думи на живот и да бъдат благословени от вас. Липсвате ни, определено ни липсвате. И за това сте и тук днес. И благодаря така, какво става с вас? Как се развивате сега? Не сте на линия, на телевизионна линия, но какво става с вашето служение в църква мисия? Освен това, църква мисия си има мисия и вие сте много активни в нея. Бих се радвал да чуем. С кого да започна? Заедно с теб и с ръководството на Българска християнска телевизия 4 години и половина правихме това предаване Думи на живот, за което много благодарим за представената възможност и платформа. И това достигна страшно много хора и зрители. 220 предавания, различни теми, всяка седмица. Но в един момент дойде малко повече и работата и умората, решихме да вземем кратка почивка. И сега, като се връщаме отново тук в студиото на Българска християнска телевизия, специално при тебе с Среща, се радваме отново така тръпката да побие сред нас. Но иначе не сме спряли за момент да мислим как да продължаваме да докосваме хората с добрата вест за Исус Христос и с Евангелието на нашия Господ. Било то от амвона, било то чрез поучения, проповядване, изграждане и това, което правим в момента. Да. Едно и също по различни начини. Това е нашата мисия. Да проповядваме Евангелието, за да достигне наистина до всеки, поне до всеки българин. Аз определено знам, че както вие и църквата, ви инвестирахте страшно много време и финанси, и подготовка, часовена подготовка, това няма да е напразно, защото това е божествена инвестиция във вас. Вие сте изградени, за да служите не само в църквата и в различните мисионерски полета, но на много по-голям мащаб от хора. Продължава ли работата сред жените? Да. Какво всъщност правите и каква е целта да, така както казвате ви, да работим сред жените? Какво правите сред жените? Ами, продължаваме на месечна основа нашите срещи с жените в църквата
и националните конференции всяка година през март. Всъщност те бяха регионални и някак си естествено прераснаха в национални, което аз лично го чувствам като голяма привилегия, защото имаме наистина гости от цялата страна. Жени, които преживяват Бога по уникален начин, отделени от ежедневието, от семействата, дошли да бъдат потопени в Божието присъствие. И това, което се стараем, е да поднесем слово, което ще бъде подходящо за по-младите, за по-възрастните, за жените в различна социална среда, с различни проблеми, нещо, което да послужи на техния живот и да остави следа за винаги. Добре, какви са темите, които така може да нахвърлиш на нашите зрителки? Нищо чудно да се качат на колата или да хванат влака или рейса за Стара Загора, когато имате така мащабна конференция. Какви са? Темите са много разнообразни всяка година. Те могат да бъдат свързани с това как да откликнем на Божия призив ние като жени, можем ли да служим или не. За това, че жената е уникална. Често наблягаме на теми, свързани с това, коя съм аз в Христос. Много често жените се борят с чувство за малоценност или с това в някои църкви дали жената има право да служи или не, когато вътре в нея има изгарящо желание. И ние насърчаваме жените да бъдат уверени в себе си, да знаят кои са в Христос и минавайки през всички етапи на живота си, в крайна сметка да бъдат успешни. Да бъдат добрите съпруги, да бъдат добрите служители. И според теб има ли време българската жена да служи на Бога, след като ходи на работа, след като е домакиня и след като има и деца, за които да се грижи? Напомняш ми за последното интервю, което направихме за наша последна конференция. Поканих няколко жени, по-възрастни, по-млади. Някои от по-младите бяха многодетни майки с по няколко деца, които служат на Бога. И не само, че имат време, те имат огромно желание и намират време. И това бяха жени, които изглеждаха добре, които имат бизнес, на които децата са добре възпитани, което е много важно. Не просто да правим много неща, но да ги правим както трябва. Да. И аз бях впечатлена от техния живот и ги поканих на това интервю, за да могат те да насърчат всички жени в аудиторията. И беше много, много добре. Трябва да забравяме факта, че когато една жена си гледа децата, домакинства, подготвя дома си, посреща съпруга си, тя също служи на Бога по този начин. Така е. Защото тя е добра домакина и е добро свидетелство за Господа. И по този начин тя може съвсем ясно да изрази своите дарове, с които е надарена да може да послужи. Да, то точно тук е момента да кажа, че всяка жена трябва да разбира за какво е призована, какъв е нейния дар и да се чувства щастлива там, където тя е силна, а не просто да се сравнява с други, да си мисли, че трябва да бъде това или онова, което не е нейна силна страна, да бъде щастлива с това, което е. Значи, ти тласкаш вярващите жени към един такъв особен вид еманципация вече, която доскоро не се приемаше в християнските среди. Тоест, жените могат да служат толкова, колкото и мъжете, на Бога, без да са пастори, без да са дякони или дякониси, просто... Като обаче стоят под авторитета на съпрузите си и на пасторите да. Си. Това е важно да се знае. Това е вашата гледна точка. Докато Таня говори за това как имаме в църквата женски събирания, искам да кажа, че ние от известно време, от няколко години насам, взимахме така решение. Тя веднъж има женско събиране, аз веднъж в месеца имам мъжко събиране. И това са така наречените мъжки закуски, веднъж в месеца събота сутрин, където поканвам мъжете от църквата да се съберат на закуска и да имаме общение и да разглеждаме много интересни и важни теми за мъжът като баща, като съпруг, като приятел, като човек, който може да извърши призива си. И такива са описани доста теми в Библията, нали? Какъв да бъде характера, какъв е Христовия войник, какъв е Христовия работник, какъв е Христовия слуга. И това са едни доста сполучливи и успешни събирания. И така набират все по-голяма скорост и повече мъже се запалват за това да могат да бъдат точно онези мъже в светлината на Библията. Аз мисля, че достигнахме до
до следващото поколение, до децата, жените, мъжете. Съвсем наскоро, на 1 юни, вие имахте едно много така мащабно градско присъствие и мероприятие. Разкажи ми малко за това, какво се случи в Стара Загора и на какво беше посветено и какво направихте и какви бяха резултатите като цяло? Ами то се роди в общението между пасторите в Стара Загора, няколко църкви, с които ние се събираме и общуваме веднъж на няколко месеца. Това са евангелски църкви. Евангелските църкви. Да, от град Стара Загора. И така, заедно се молим, пим кафе, общуваме помежду си. И се роди така във връзка с 95 годишната от движението на пресятното движение в България, да направим нещо по-голямо и по-мащабно в града ни. Като за целта направихме пресконференция в БТА, направихме също така и лекции в историческия музей, да запознаем обществеността какво е това движение 95 години, пересятно движение в България. И направихме 3 дена подарък за децата на Стара Загора, фестивал. Фестивал, в който се включваше игри и подаръци. Имам предвид, наш приятел от Германия пътува със своите съоръжения, надуваеми парзалки, надуваеми тунели, гладиатори, такива играчки, които, големи. Да, големи, които ние поставихме пред един от моловете в Стара Загора. И това беше такъв подарък за всички деца в града, където те можеха да идват без ограничение. Безплатно. Безплатно. Със съдействието на общината, община Стара Загора, лично със съдействието на кмета и също така със съдействието на мола. И те можеха да се наслаждават 3 дена на много игра. Разбира се, раздавахме пуканки за всяко дете, балони. И това беше един изключително голям празник. Чухме от много хора, че никога до сега не се е правило толкова голямо мащабно нещо за децата на града в продължение на 3 дена. Без пари. Да. И това на наш език беше голямо благословение, както за нас, че можехме да го направим, така и за родителите и за тяхните деца. Имахме хиляди деца на ден. Така, нещо свързано с благовестието, информация за нещата или просто го направихте така? Направихме една обща брошура, в която брошура бяха изписани всички църкви и тяхните адреси и ред на богослужения, където евентуално ако децата и майките, най-вече родителите се интересуват, понеже всяка една църква има детски училища и детски служения, те могат да отидат след това и да посетят тези църкви, да се запознаят по-отблизо, но искахме да видят, че ние не сме там просто, нали, само да си кажем думите, а сме там, защото обичаме града, обичаме децата, обичаме семействата и искаме да знаят, че църквите са нещо, което са добро и благословение за града ни. Да, църквите всъщност време е, от моя гледна точка е едно, от твоя гледна точка, от ваша гледна точка е друго, но мисля, че е време вече българското общество да не се плаши от думата църква. Абсолютно. Да не се плаши от думата евангелска църква и да започне да осъзнава, че имаме сила само тогава, когато работим заедно. Защото българският народ, неговият корен е християнски корен. Така е, да. Ние не можем да кажем, че сме християнска държава, защото сме светска държава по принцип на управление. Но светска държава, светски модел на управление с християнски корени, народ с християнски корени. Така че, какво е твоето мнение? Как се приемат? Доскоро, не знам, незнайно защо, все още за мен, евангелските църкви бяха таксувани като секти, като нещо опасно. Защо се случи така според теб и според вас? И какво е положението днес, в 21 век, в 2015 година? За голямо съжаление така се случи. И това нещо започна непосредствено след демокрацията, която се даде голяма свобода. И свобода на словото, нали, свобода на действията. И много църкви стартираха, но след това започна една такава отново масирана атака срещу църквите. Раните 90 години,
Там спомняме си тези правителства, Беровото правителство, Виденовото правителство, които те родиха всъщност тая дума секти, и тя беше журналистически термин, за да оплашат и да стресират малко обществото, защото църквите започнаха да растят. Но истината е тази, че хората се нуждаят от вяра, те се нуждаят от Господ, нуждаят се от спасение, и Евангелската църква намери начин да го поднесе тази, да поднесе тази вяра, това спасение, да поднесе тази духовно смляна храна най-достъпно до хората, достъпно до обществото, до, и то точно до поколението, което живее днес, не поколение, което е живело при 100 години или при 200 години, да поднесе и по този начин и посланието, актуално, да поднесе по този начин и песните, молитвите, и хората да могат да бъдат запознати. Вече отново тази дума отшумя секта и хората разбраха, че това е балон и че действително всеки има нужда от вяра. Защото от чисто богословски думата секта означава секло от нещо, което се отделям, нещо, което е откъснато от корена. А като размислим за християнството, то е всичко от един корен. Било то православие, да, католицизъм или протестантство, всичко излиза от един корен, и този корен е Христос. Българска християнска телевизия се старае да не поставя акцента на определена деноминационна група или течение в християнството. Ние редовно излъчваме предавания и филми с православна насоченост ежедневно. Разбира се, имаме много други предавания, но разликата между разбиранията и доктрините почти не съм забелязал противоречия. Разбира се, дори да има противоречия, времето е такова, че според мен трябва да се оставят тези противоречия, които са много по-малко от общите неща, които споделяме заедно. Точно. Даже когато четем Библията, виждаме, че те вярват в един Господ, в който ние вярваме, Отец, Син и Святия Дух. Една вяра, християнска вяра. Аз тук искам да кажа, че няма българска вяра. Няма украинска вяра, няма руска вяра. Това са културни намествания. Но вярата е една, тя е християнска. Кръщението е едно, в името на Христос. Библията е една, Божието Слово. Така че в тези основни неща няма разлика. Разликата е в богослужебните практики. Както и апостол Павел пише, нали, че всеки служи с дара си по различен начин, службите са различни, но Господ е същия. Аз за нашите зрители бих искал все пак, тъй като знам, че ти обикаляш света, планетата Земя вече не представлява нещо далечно и огромно за теб, да направим една статистика. Да. Горе-долу, колко са според последните данни, които са стигнали до твоето съзнание и до твоите очи, колко са католиците, колко са православните, колко са протестантите в света, така горе-долу? И грубо казано, християнството е най-бързо растяща, най-голямата религия в света, нали? С 2,3 милиарда души по лицето на земята, от които около 1 милиард и 200 милиона са римокатолиците. Нали, това са, включва голяма част Латинска Америка, защото тя е изцяло римокатолическа, части на Африка, части на Европа, част също така на Азия. На второ място се подрежда протестанството, което включва в своето число около 700-800 милиона. И на трето място православието 300-400 милиона. Това е общата статистика, така груба. Разбира се, поради това, защото е имало възможност да се проповядва Божието Слово по различни места чрез свободата. Аз сега се върнахме от една конференция в Нью-Йорк, където имаше представители на 85 страни конференция. И заедно в тази конференция моят съквартирант, който беше там за период конференцията, беше от Панама. Латино говорящ, трудно се разбирахме, той говореше на испански, аз говорех на английски, не можехме много да комуникираме, но човек, който действително вярва в Господа, обича Господа, служи му с цялото си сърце, имаше хора от всякакви страни, островни, далечни, близки, непознати за нас, често контактувах с един пастор от Либерия, който сядахме заедно по време на конференцията, и който се бори изключително много сега за преодоляване на проблема с ебола в неговата страна. Това е вирус, който унищожава хиляди хора.
Често говорихме с други пастори от Маврици, от Гренада, страни, които много рядко сме чували, но те обичат Бог с цялото си сърце. Така че това е уникалността на християнството, да събира хора отблизо и отдалеко, с една насоченост. Това е интересно. Ние в България имаме няколко етноса, които християнството вирее доста добре. Да. Имате ли така поглед в Старозагорска област или в национален мащаб, как са нещата с, например, с ромските, с турските християни? Ами, ти понеже преди малко загадна по отношение на това как ни възприемат в обществото като църква, да. Във връзка с сектите, и си мислех, че все повече и повече в последните години, поради работата на евангелските църкви в ромските квартали и махали, работа, ако щеше, с бежанци, с различни групи хора, в трафик, в насилие, бедни деца, всякакви социални дейности и не само, все повече ни разпознават като фактор в тези места. И наистина църквите растат така, да кажа, с замах в тези места. Като, разбира се, фокус е, проповядвайки Христос, да има реална промяна в живота на хората, не само в техния духовен живот, но изцяло в техния ежедневен живот, начина, по който те се доверяват на Бога за храната, за дома си. Промяната по отношение, нали, тия проблеми, които имаме в България с незаконното строителство, с факта, че здравните грижи са на по-ниско ниво, че децата не ходят на училище. Чрез влиянието на църквите в тези квартали има промяна в тези общества. И в турските, и в ромските махали. А пък ние имаме църкви, където сме главни пастори на различни църкви. Някои са изцяло ромски, другите са турски. И ние виждаме тяхното влияние, както Таня каза. И до голяма степен пазителите и стожерите на етническия мир в ромските квартали са точно евангелските църкви. Те са тези, които държат мира. Те са тези, които могат да балансират. Защото те имат голямо влияние. И това са хора, които са посветени християни, обичат Господа, морално отговорни, готови да застанат пред обществото, готови да се променят, готови да се образоват дори. И това нещо трябва да бъде все повече и повече разпознато от нашите политици. Значи има реална промяна в тези общества и в тези етноси. В някои особено в които, да, ние работиме, има такава реална промяна и много често идват хора от тези църкви. Сега наскоро ходихме в две такива църкви. Те ни казват и ни се хвалят: моята дъщеря завърши средно образование, синът ми е записал университет. Дори в наша църква, в Стара Загора, почти всички, които са от ромски етнос, са в момента завършили средно образование и учат в университети, учат в колежи, което ми говори, че те ще бъдат поколение, което ще бъде различно и поколение, което ще може да научи останалите и другите след тях на нещо добро. Аз също искам да ви споделя, че тук в това село Завой, където е базата на Българска християнска телевизия, вече има три активни църкви. Протестантски, сред ромите. Да. И трите имат сгради. И примерно в едно общество от 600 души, защото някъде около 600 души роми има тук на това място и 600 души българи, примерно има около 250 души вярващи или 300 души вярващи, което означава на практика 40-50% от това е много голям процент население. Това е удивително и нещо става сред този етнос. Колкото и да го презира българина, явно, че Бог не го презира. Но те са български граждани. Да. Така че и наистина Господ отваря тяхните сърца и изключително много се посвещават с пълна вяра на християнството. При някои промяната става по-бавно, при други по-бързо. Важното е да стане промяна. Ти каза, че се посвещават на християнството. Да. Аз бих искал, като хора, които имат широк кръгозор около себе си, знаете на много места какво се случва в света, знаете какво се случва в България,
Нека да кажем няколко думи за българското християнство. Това е много, много важно. Много хора смятат, че да си християнин е просто защото така си решил. Да, аз съм християнин, аз съм от български происход, аз съм кръстен в църква, ходя понякога, нали, на сватба, на кръщене, да, на Велик ден, на Рождество, макар и не винаги. Какво е християнството? Дай да поговорим малко по тая тема. И в какво българина може да го види, как може да се го представи, какво представлява християнството за България, да кажем? Ти си много прав за това, че християнството не е смесено с народни обичаи и се е стигнало до там, че да се вярва за това, че си роден в християнска нация, значи, че си християнин. Това е една от най-големите заблуди, най-големите лъжи. Или за това, че носиш, примерно, християнско име, не те прави християнин. Защото Христос каза, ако някой не се роди отгоре, той не може да бъде негов ученик и той не може да влезе в Божието царство. Раждането отгоре е втори вид раждане. Един път ние сме родени, за да бъдем на тая земя, но докато сме на тая земя, трябва да получим ново раждане, а това ново раждане го дава само Христос. И това ново раждане става чрез вяра в Него. Апостол Павел казва в своето послание към ефесяните, по благодат сте спасени чрез вяра. Това е дар от Бога. Бог е извоювал един дар за всички хора, по цялото лице на земята, да повярват в Него. И това е спасението, което Исус направи за нас реално преди 2000 години на кръста. Той плати цената. И когато човек повярва за тая цена, че е платена за него лично, че той е умрял за него, имам пред Христос, че той е платил със собствената си кръв на кръста и своето тяло е дал на пробождане и на разпятие, вярата в тази жертва на Христос прави нашето новораждане реално, чрез Божията благодат в нашия живот. Един вид, Бог толкова обикна света, че даде сина си. Нали, оттам започва. И аз разделям християнството в три насоки. То играе троична роля за нас. Християнството на първо място е прошка за твоето минало. Човек трябва да повярва, че когато той стане християнин, Бог прощава миналото му. Той прощава греховете му. Никой друг не може да прощи греховете, освен Господ. Никой друг не може да измие нашите грехове. Така е. Ние не можем да си ги залечим сами или пък да си кажем, те не съществуват. Така че това е прошка от миналото ни. Бог ни обича. Той ни възлюби и Той ни прие такива, каквито сме, и Неговата кръв ни измива. И Той толкова, трябва да вярвам, че Той толкова обича хората за това, че умря за нас. И аз вярвам, че ние имаме стойност в лицето на Господа, затова, защото Той дойде и умря за нас. Защото обикна хората. Ако един път сме били създадени и сътворени при сътворението и сме имали стойност, вярвам, че кръста даде добавена стойност. Защото след това Той даде своя единороден син, за да можем да бъдем спасени. Така че това е прошка от миналото ни, прошка от греховете ни. Човек сам не може да си ги прости. И затова много хора ходят греховеци, защото те не могат да повярват за това, което Христос е направил за тях. Втори аспект на християнството е вяра, която да живеем днес. Ние имаме нужда от нея. Вяра за настоящето, вяра в 21 век. Вяра в живия Христос. Библията казва ясно, праведен чрез вяра ще живее. Затова всеки един трябва да практикува тая вяра. Как идва вярата? Тя идва от слушане на Божието Слово. Това означава, че човек трябва да ходи на църква, трябва да чете Божието Слово, трябва да се моли, трябва да изучава, да може да се доближава до Господа, да общува с Него, да разбира каква е Божията воля, защото по този начин вярата се задвижва и тя генерира. Така че ако някой казва, дядо ми е бил еди какъв си, баба ми е била еди каква си, аз живея в такава нация, ако няма днес жива вяра, човек няма общение, той няма връзка. Посланието към евреи казва в 11 глава 6 стих, че без вяра не е възможно човек да бъде угоден на Бога. Така че вярата е магнита към Бога. Това е връзката с нашия Господ. И този магнит, тази връзка се задвижва именно чрез това общение, чрез тая близост с Бога. И ние имаме нужда днес да вярваме в Господ, да вярваме в Неговия Син, да вярваме в това, което Той е казал и да има тази близост.
И също така, третото нещо, което вярвам, че се изразява християнството и което ни прави различни от изключително много други религии, това е надежда за бъдещето. Няма друга религия, която така весело да гледа напред към бъдещето, защото Господ е Господ на надеждата, християнството е послание на надеждата, Христос идва отново, това е основното вярване на християнина, това е основ, фундамент в християнската вяра. И дори апостол Павел казва, нали, толкова много на християните, радвайте се, надявайте се, бъдете твърди, Господ идва, Божията благодат е с вас. И един човек, който е изпълнен с Божия дух, той знае, че греховете му са простени, че живее чрез вяра и че има весел поглед напред и надежда. Въпреки колкото и тъмно да е наоколо. А ние виждаме, че става все по-тъмно. Когато говорим за тъмнината, какво да кажа? Социалните мрежи днес разпръскват много добри и понякога много плашещи неща. Да. Научаваме новини, които трудно могат да бъдат проверени, трудно могат да бъдат доказани, но много от вярващите ги приемат така, както ги четат. Особено ако са подписани от някакво официално издателство или издание. Наистина ти говориш за тъмнина. И времето, в което живеем, сякаш плаши хората. Не? И хората се страхуват от второто идване на Христос. Заедно с това се страхуват от едни аморални явления, които се появяват и се тиражират по целия свят. Особено в Европейския съюз, за жалост. Те са свързани с сексуалните взаимоотношения, упадъка в взаимоотношения родител-дете, с намесата на правителства, вкарване на закони, които обесценяват родителската грижа, които създават опасности за бъдещето на нашите рожби. И какво мислиш за тези заливки, които идват и които плашат хората? Много е плашещо, наистина. Да. Аз не искам да коментирам и законите за еднополовите бракове и напред-назад. Тая совалка просто носи гнилота за морала и сърцето на човешкия род. Абсолютно. Упадък на обществото. Упадък на обществото. Содом и Гомор. Какво мислиш ти и къде трябва християнина да се фокусира? За съжаление, това, което казваш, е много вярно. И въпреки, че живеем в бума на технологиите и само с едно натискане на компютъра можеш да получиш всякаква информация от където иде, въпреки това, че придвижванията стават толкова по-бързо и по-лесно, ето сменеш един континент само за 3-4 часа си в друг континент, също така видеопослание може да бъде изпратено за секунди в другия край на света или пък както, нали, технологиите, ти казваш сам, че морала все повече и повече опада. И това е жалко. Обаче истината е тази, че имаме предупреждение в писанията и от Христос и от апостолите, че колкото по-тъмно става навън, толкова повече Божията светлина ще се изявява и Божията сила ще се проявява. И аз това вярвам, че чрез християните, чрез тези, които са посланиците на мира, на вярата, на надеждата, те ще могат да бъдат светлина. Когато запалиш една свеж в една тъмна стая, изведнъж тъмната изчезва. Идва свеща. Така че повече свещи трябва да бъдат запалени. Защото Христос ни предупреди и каза, че в последни дни ще бъдат както дните на Ной и на Лот. Той включи двама човека, които са много емблематични личности от Стария Завет. Но е живял в много специфично време, където хората бяха неправедни и той беше наречен проповедник на правдата. И трябваше да говори на цялото това общество, да се обърнат към Бога, но никой не искаше да го слуша. Но въпреки това, Ной светеше. Бог направи избавление за него. Ние го знаем това нещо от писанията. Хората ги интересуваше тогава, те казваха,
купуваха, продаваха, ядяха, пиеха. Интересуваше ги тоя живот в максимална степен. Другия пример, който пък Исус даде, е с Лот. Лот живееше в Содом. Той живееше в едно тъмно, покварено, отвратително място, което място се наложи да бъде премахнато. Заради това, защото хората също не пожелаха да чуят Лотовата проповед, не пожелаха да се обърнат. По същия начин и е днес. Това, което става, е тревожещо. То може да плаши и да стряска. Но в същото време, аз пък вярвам, че нали, по никакъв начин не обесценявам това, което се случва. Имам предвид тези гадни закони, които се взимат, равни права, които се дават, хора с еднополов брак да могат да осиновяват и деца и така нататък. Това е отвратително, това не трябва да бъде допускано, за съжаление, по-малко виждаме как то навлиза. В същото време трябва все повече и повече да се говори Божието Слово, Божията истина и точно амбоните, християнската телевизия. Всичко това трябва да бъде използвано, било то радио, медии и така нататък, за да се достигне до хората и да знаят, че има алтернатива и тая алтернатива е точно вяра в Бога Христос, спасение, освобождаване, очистване, промяна на начина на мислене. Една нова светлина. Моите впечатления са, че по един или друг начин хората достигат до църквите. И точно хора, които са допускали компромиси точно с морала в живота си, са сред неща, и са стигнали до едно място, в което те виждат, че така не могат да продължат. Те разбират, че това не ги прави щастливи. Те разбират, че всички тия компромиси са ги довели до едно място на личен упадък. Но наистина факта, че църквата съществува и тя предлага истината, която Бог е установил, за да живеем добре на земята. И когато хора в подобна ситуация идват в църквата, те, разбира се, не намират съвършени хора, но те виждат, че има надежда. Те виждат, че семействата могат да живеят заедно, докато смъртта ги раздели и че не е нужно да търсиш следващ и следващ партньор, за да намериш щастие в живота си. Хората търсят изход и аз виждам как Бог възстановява живота на мъже и на жени, на бракове, на деца, които са отхвърлени и биват възстановени отново взаимоотношенията им с техните родители, на самите родители помежду им, което говори за това, че хората имат желание да следват Бога. И те разбират рано или късно, че това е истината, че това е правилният начин, установен от Бога, и хората се връщат към това. Един източник на плътско удоволствие не може да разреши вътрешните ти нужди и проблеми. Не може да изцели тялото ти. Не може да реши финансовите ти въпроси. Може да ги задълбочи. Така че аз съм абсолютно съгласен с това, че понякога премножаването на беззаконието довежда до премножаване на благодатта. Увеличаване на търсенето към Бога. Така че аз бих искал така в края на нашите размисли и този прекрасен разговор да насърчим нашата аудитория. Тя е разнообразна. Тя не е отправена само към хората, които ходят в храма или в църквите, или в някакви евангелски събирания и прочее. Тя е към целия български народ. Какво би ги посъветвал ти, какво би ги посъветвала ти? Тези чудесни българи, български жени, наши майки, бащи или пък деца, или сънародници на нашата възраст, какво бихте им препоръчали в края на нашия разговор? Нещо, което е свързано с Бог, свързано с вярата. Така че, кой? Дамата? Аз си помислих за думите на Исус, където Той каза: аз съм пътят, истината и живота. И бих насърчила всяка българска жена и всеки български мъж да се обърна точно към този път, Исус Христос. Бъдете уверени, че това е живота, с главно Ж, истински живот, в дух, душа и тяло. Място, в което ти можеш да се чувстваш истински щастлив. И
Аз ви препоръчвам да потърсите Бог с кратка молитва, с няколко думи. Споделете сърцето си с Него и това ще промени живота ви завинаги. Моето послание е подобно. Пак върху това, за което и дискутирахме сега в предаването. Апостол Павел казва в 1 Коринтияни 13 глава 13 стих. Остават тия трите. Вяра, надежда и любов. Най-голяма е любовта. Трябва да разберем, че от тези три неща ние се нуждаем в този живот. Нуждаем се да бъдем обичани. Исус ни обикна, Той пръв ни възлюби. Трябва да откликнем на Неговата любов. Ако не откликнем на Неговата любов, завинаги ще си ходим в самота, в недоверие, в отчаяние, в страхове. Съвършената любов изпъжда страха. Аз вярвам, че Бог ме обикна и Той изпрати Сина Си и Той даде живот. И този живот тече в мен. По същия начин всеки човек може да го преживее, може да го има. Така че открийте тая любов, открийте Божията любов. Вярвайте, че Бог ви обича. Истинската любов, която сплотява всеки човек и която го довежда обратно до възстановяване. Вярвайте в Исус и имайте надежда. Тези три неща ще направят живота ви изцяло смислен, пълноценен. Тези три неща ще направят живота ви с плодове. Така че това е моето послание. И още нещо. Намерете най-близката църква, където се проповядва Божието Слово. Било във вашия град, във вашето село или място, където живеете. Не се колебайте. Отидете и се примирете с Бога. Станете част от местната църква, използвайте дарове, които Бог ви е дал, за да може по този начин да живеете един пълноценен живот. Благодаря, пастор Любо и Таня Петкови. Благодаря на теб. Благодарим за прекрасното време, което подарихте на нашите телевизионни зрители. Аз съм сигурен, че много хора са намерили по нещо за себе си. А вярвам, че и в повече, отколкото очакваме. Винаги сте добре дошли в нашето студио. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с нас. Искам да ви насърча да търсите Бог. И за най-малките неща, и за по-големите неща, и за най-страшните неща. Защото в Него ние имаме възможност за отговор, който ще разтърси самите нас, близките ни и хората, които наблюдават живота ни в положителен смисъл, ако ние се доверим на Бога. Ще видят чудото, ще бъдат разтърсени. Ще видят изцелението, ще бъдат разтърсени. Ще видят промяната, ще видят невероятно на намеса от небето в вашия живот. Искам да ви насърча да вярвате в Бог и да търсите лицето Му. Исус Христос ни остави нещо, което винаги ме насърчава. Той казва, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Прости на вид изречения с по две думи, обаче държащи в себе си ключът за небесните двери, който освобождава Божията благодат в живота на всеки човек, който се отнесе към Бога. Бог да ви благослови и нека Неговата ръка да бъде над вас и вашите семейства. Бог да пази България!